На свършен на артистичния програм, участниците на фестивала са били надарин с дипломи и награди. По обичай, всеку година на фестивале Як Ронков се подарат с по една диплома палтене, която имат голема дейност за разширване на културата, историята и палтенската традиция. Тази година са били разплатин с диплом професор Ана Петков, катито и господин парох Яни Василчин. За сега ти писам наша глас, за сега ти правя да запазваме на нашия язик и на нашата вера. Вънче бъде длъжен да опаз верата за язика и за нацията, за правен господин. С едния торт и бил подарен посланика Валентин Радомирски, а съпругата му с един палтен пояс. Мислим, че срещата с банаците българи останва незабравна от българската делегация, покатите обадла и господята Лидия Радомирска, сърцето ми остана тук в Банат.